Грижата на кожата и то правилната грижа за всеки тип кожа се базира на дълбока хидратация и поддържане влажността на кожата. А това ще го осигури като начало ледената биоцелулозна хидратираща маска. Тази маска е антиоксидант. Антиоксидант това означава, че маската съдържа тези частици, молекули частици, които се борят с нахлуването на свободните радикали. Съдържа витамин С, който също е антиоксидант, има изсветляващо действие, ако имате пигментни участъци. Ако нямате такива, както аз в случая, то просто изравнявам тенът на кожата. Богата е на ферментирала кокосова вода, която поддържа влажността на кожата. Богата на хиалуронова киселина, която също прониква дълбоко през порите на кожата и позволява на клетката, ядрото на клетката да абсорбира тази хидратация, за да може клетката да издържа в рамките на един активен работен ден. А когато всяка една клетка има тази сила да издържи през целият активен ден, то кожата ти има младежки вид. В противен случай се наблюдава процесът на стареене. Маската е подходяща за абсолютно всички без изключение. Защо? Защото всеки тип кожа, суха, мазна, нормална или смесена, имат нужда от хидратация и влажност. Маската се бори също превантивно с акне или с такова. Както казах, има и регенериращо действие. Защо? Сега ще се повторя обратно. Ако сте имали огнища на акне, те са оставили белези по лицето. Но благодарение на тази маска, тези огнища ще бъдат регенерирани. Освен това, от него остава едно доста голямо количество серум, който вие да използвате всеки ден в грижата за вашата кожа. Серум богат на антиоксиданти, витамин С, алоe вера, хиалуронова киселина, витамин В5 и, момичета, увлажнителят ферментирала кокосова вода. Правилното почистване на кожата. Много важна стъпка в грижата за нашата кожа преди нанасянето на продукти, грижа през деня или грижа през нощта. Млякото не съдържа алергени и парабени и поддържа естествената хидратация на кожата, т.е. не нарушава естественият липиден хидробаланс. По този начин ти си гарантираш овлажняване, хидратация и никакво накъсване на защитният слой на кожата, което също е много важно. Без това мляко, нито един от продуктите, които ти нанасяш върху твоята кожа, няма да действа. Защо? Защото порите на кожата трябва да са отпушени. Те са каналчетата, които са проводник, провеждат всяка една съставка през порите на кожата към дермата и хиподермата, за да има кожата младежко излъчване, гладка, да е гладка, да е свежа, с блясък и с сияние. Тук са 4 продукта. Тоалетното измиващо почистващо мляко, дневният персонализиран дневен крем, богат на масла, които са увлажнители за кожата, нощният успокояващ, също хидратиращ крем. Тези 3 продукта са бялата серия и са с цена 135 евро. И най-горе виждаме нощният серум, който е най-мощният продукт на компанията. Затова съм го направила този комплект, защото е подходящ за абсолютно всеки тип кожа, без изключение. Единственото условие, на което трябва да отговаряте, за да използвате нощният серум, е да сте вече 25 плюс. Тези продукти ще осигурят на кожата ви всичко, от което тя има нужда, а това са масла, т.е. увлажнители, хиалуронова киселина, и ако имате проблем на вашето лице, то вие ще го третирате и то правилно. Ако нямате евентуално проблем на кожата, то ако сте в една определена възраст от вашия живот, ще третирате превантивно, като ще поддържате хидратацията, влажността на кожата и ще изграждате защитната бариера на кожата в допълнение, като
в същият момент си гарантирате, че вие няма да имате такъв нарушен защитен слой на кожата, защото когато защитният слой на кожата бъде нарушен, започват и различните кожни раздразнения, които не са окей. А това са пигментация, поява на акне, което води вследствие до белези от акне, и отпускане на кожа, загуба на еластин, загуба на колаген, загуба на меланин. Това са персонализирани продукти, които ви гарантират, че кожата ви ще е защитена и то максимално. Ето това е моето лице, нямам никакъв филтър, никога не слагам филтър, когато правя клипчетата и когато поставям продуктите. Аз имам проблем на кожата и моят проблем на кожата са разширените порички, които благодарение на продуктите, които използвам вече 4-та година, аз минимизирах и не позволих този проблем да стане още по-голям. Регулирах омазняването, което беше мой проблем, поддържам влажността, поддържам хидратацията на кожата си, като осигурявам нужните масла, витамини, от които всеки тип кожа има нужда, повтарям няколко пъти всеки тип кожа, за да изглежда лицето с по-младежки вид, с блясък и с сияние. Не позволявам кожата ми да има нарушена защитна бариера, поддържам антиоксидантното ниво, за да избягвам проникването на заобикалящите ни свободни радикали. Използвам продукти, които са богати на витамин С, за да нямам нарушен меланин, т.е. ензимата меланин възпроизвежда цветът, осигурява, т.е. цветът на кожата. Аз не позволявам това нещо да се случва, т.е. поддържам естествения тен на кожата, изравнения тен на кожата. Моят най-голям проблем бяха тъмните кръгове, с които се справих, но използвам редица от продукти. Това е много важно да знаем всички. С един продукт не се случва. Това е, момичета, когато видите описанието на продуктите, все едно да си представиш рецепта за торта. Съставките на всички рецепти за торти са брашно, захар, набухвател, яйца и готово. Но всяка торта, въпреки еднаквите съставки, има различен вид и различен вкус. Важно е крайният резултат, а правилната комбинация на правилни продукти с правилни съставки дава един ефект, който ви остава с впечатлението и сигурни в себе си. Аз продължавам да използвам продуктите, за да имаш качество, което да ти е окей за теб, в смисъл да си окей ти с това, което си получила като качество, ефект от продуктите. Използваме редица от няколко продукта, защото рецептата трябва да е точна, за да получим една качествена торта. Малко е смешно, но това ми дойде на умът. Така че грижете се за кожата си, момичета. Грижете се и сутрин и вечер. Не с каквото и да е, а с правилните продукти и ефекта няма да се забави. Когато използваш тези продукти, ти си гарантираш възстановяване на еластин, на колаген, защото антиоксидантите, които ти не получаваш, които ти си загубила и когато тези антиоксиданти липсват на повърхностния слой на кожата, свободните радикали, агресорът, най-големият агресор за кожата е слънцето. Те нахлуват, защото няма защитна бариера, няма антиоксиданти и всичките тези агресори отпускат кожата, защото накъсват нишката еластин и колаген, води се до загубата на меланин и в последствие кожата не изглежда добре, има нарушен тен, т.е. нарушена пигментация, започват самите пигментни петна да се появяват, получава се запушване на порите, което вече води наистина до съществени проблеми. Така че грижете се за лицата си, момичета, на време. Никога не е късно да стартираш с правилната грижа за кожата.